Не ни ли писна, не ни ли пъсна вече да виждаме нашите валути в различните държави постоянно да им пада и пада и пада стойността. Беше публикувана в криптолавче един пост днеска, който аз самият бях шашнат, човек. Бях шашнат, разбирате ли? В физическа болка бях като го видях. Ей, сега ще го покажа. Аре, що не ми излиза? За една бутилка олио беше. Един беше написал, че той има още от старите, от по-евтините. Що не излиза, бе? Олио. Че олиото, човек, е 4,75. Ето го поста. От при 2 часа. Ако питам цената на олиото в Kaufland, биткоина вече трябва да е 200 000. Скити за коста на въпрос, човек. Ски за кой става въпрос? Бисер олио 4,75. Аз съм в шок. Пускам нова анкета. Вярате ли, че олиото е 4,75? Щоп, аз направя чувство, че е фотошоп, човек. Ползвате ли TikTok? Да, не, какво е TikTok? 5%. Пускам анкета. И кажете честно, вярвате ли, че днес в Република България, в Kaufland, олиото бисер е 4,75? Последно аз като пях, като го помня, беше човек под 3 ля. Олиото бисер. 5 лея ли е верно? Да, не. Последно беше 3 лева. Човек, не мога повярвам, че е 4,75. Какво се случва? Какво се случва? Никой не гледам цените. Освен ако не ме шокира така. Просто не ми пука там. 2,60 ли ще е 2,70 лева? Няма никакво значение. Да, 4,75, човек, това не е нормално. Ако не се лъжа, беше 2,50 преди няколко месеца. Все още държа две бутилки от старата цена. Ходал. Е, човек, ходал на олиото. Разбирате ли докъде стоят нещата? Ходал на олиото. Какъв ти е прас таргета, имаш ли стоп лос на 10 лева? С други думи, който сте 10 лева, тогава ще продам, човек. Все сериозно, буквално в момента е по-добре, вместо да държиш парите в банковата сметка, да си учил до Kaufland, да си скупил 50 бутилки олио, брат. Това не е нормално. 125x leverage, прави, чакам. Той иска да купи захана, захтин. Че дългосрочен плащ ще излезе мазна оферта. Май гад, толкова много ще гив един коментар, браво на Християн, браво, браво, браво. Топ коментар. Захана написал тикъра какъв е. И дългосрочен плащ, мазна оферта, чаква. Аз предлагам да токенизираме българската краставица. Това лято имаше to the moon, интернет да е устойчив. О, им съм фолио. Фолиото ще гърми. Ужас, ужас, човек. При сенца взех един кашон по 2,95 бутилката. Истински кит. Истински кит, човек. Ходал! Като хоби се занимавам с отглеждане на зеленчуци. Сега е момента да купите на зелено тунаж за до година. Цената ще е поне 50% нагоре. Човек, това не е нормално, човек. Не знам как ти обясня. Не може да че 5 лева олиото е. Ма не може, бе. Вие разбирате ли? Не може, бе. Ти остай, наистина, ти някои хора са шегуват, той е биткоин да удари 100к, то дали въпросът е каква ще е стоиността на долара или на лева, нали, като аз това го виждам като коментар, че идеята, че биткоина след 10 години да удари 100 000 долара, келфа е да, защото нали, всичко ще е много скъпо. И аз нали, през моята глава, сега очаквам по-скоро се развият нещата, но мислята ми беше, че човек, аз следя инфлацията, какво прави за цените в магазина, аз наистина имам чувство, че ни до края на годината, и до края на годината ви човек 100 000 долара за биткоин, келфай да, так ще е било по-добре просто да си купуваме неща от магазина, вместо да си купуваме биткоин. Това не е нормално. Олиото го предсказва 200 000 долара за биткоин до декември. Ти остави шегата на страна наистина. Аз говоря, че очаквам по-високи цени на биткоин, защото биткоин е по-ценен. А не защото имаме някаква супер ненормална инфлация. Тъкмо с ликвидациите на мечтоците направихме плюс 200 000 долара за 3 минути. Кеф, а?
Между другото, ме е интересно, Дан Шорта, кой ще коментира? Как ще коментира биткоина? Много ми е интересно. Ще трябва да му отворя канала. Мързима, нямам време така нататък, ама от чисто ли описто ще му отворя канала да видя как е коментирал на мечотите ликвидациите и сещам се, имаше един клип, където той предвиждаше биткоин, ама съвсем скоро предвиждаше, още да падне на 37 000 долара, не знам с колко понеделник сме ще ли се събудим така и някакви такива неща говори. Пълни глупости, човек. Пълни глупости. Знаел на Тесла адресите били изпразнени. О май год, човек, как може да говориш такива неща? Как може, бе? Как може? Не е нормално това. Да ни ви ли писна вашите валути по всички държави да им се губи стойността и да гледате как нашите приятели в Аржентина продължават да носят себе си калкулатори. Само и само, за да могат когато купуват, да купуват, като имат предвид инфлацията. Зрудим колко това ще трябва утре и в други ден така нататък. Това го казва Орландо Браво, милиардер на тема биткоин. Ето го Орландо Браво, роден 1970 година, значи сега на 51 години, 6,3 милиарда net worth.